Честита победа. Доста време Левски не беше вкарал гол днес. Два и мога да кажа, че сигурно трябва да сте доволен, защото показа сравнително добра игра на по-нам еднаква предишните мачка. Да, пак казах и преди малко, че отчасти съм доволен. Имаше и да бъдем честни, имаше и ситуации, в които не съм доволен. Но мисля, че момчетата се справиха. Както видяхте, днес имаше и 5-6 момчета, които са от школата. Млади момчета, които със сигурност ще бъркат. Та увереност ще дойде с течение на мачовете и опита, който ще добиете. BTV. Господин Иванов, самия вие казахте, юноши днес след попадения с юноши на Левски, един от тях на 17 години. Не смятате ли, че Левски сгреши именно там през сезона, че залагаше на чужденци, които вече дори не са част от отбора и не залагаше повече на своята школа? Може и да е така. Левски се опита, ако си спомните, че Левски започна началото на първенството, първо напуснаха от миналата година 14 нови футболиста и за първия матч имаше 11 човека. Трудно е да се играе само, да бъдем честни. Опитваме се доколкото можем, но не може да кажем, пускам 11 юноши и така изведнъж всичко ще тръгне. Те момчета ще трябва, разбира се, трябва някакъв опит да има до тях. Трябва някой да им показва верния път. И така, ако се направи да кажем, една сплав от опитни и тези деца, в колкото се може така с времето да се интегрират все повече, защото както казах, само с юноши трудно може да се случи. Опитваме се да налагаме повече деца, но за момента е по-важното какво ще се случи с този клуб. Бенетев? Не защото е друго, а защото е Левски, не може да се откаже, не може да се предаде. Доколко виждате увереност в тези момчета и още в тима, че колкото тежко да изглежда и до някакъв възможно, аз да се пребори за това седно нещо. Аз това им казах и днес, че аз така съм възпитаван и така съм случил от стари футболисти, които са ми в Левски и в други отбори, че винаги си играл за последно. И винаги, докато имаш шанс, трябва да се бориш, защото ти реално трябва да имаш някаква цел пред себе си. Нямаш ли цел, значи по-добре не излизаш да играеш. Щом, докато има някаква възможност, ще се опитаме. Но за момента е важно, важно е тези деца да се научат, да добият опит и да се научат да играят футбол. Господин Иванов, ще ви питам нещо спортно-техническо, макар че за феновете най-важно какво се случва с клуба, но не е честно вас да ви питаме това и да ви занимаваме всеки път. Драган Михайлович и второто по време на последния матч и днес игра в средата на терена. Доволни ли сте от тази позиция, на която го ползвате и смятате ли, че той ви даде така повече спокойствие в полузащита? Драган е опитен човек. Аз съм доволен и в която и позиция да играе. Това е богатство да имаш такъв футболист, който може да го използваш на 4-5 позиции. Не се справи отлично. За напред ще видим как ще закърпваме състава, защото напуснаха ни 4 футболиста веха. Да кажа, че не е голяма загуба. Има момчета днеска, които се справиха добре. Това е пътя. Борба и да мога да добиват опит и увереност. BTV. Освен попадението на Борислав Цонев, какво отнася неговото завръщане в отбора, тъй като той все пак един от опитните и кога ще може да започне с първата минута? Боби внася футбол. Внася увереност на децата, на момчетата, на отбора. Нали, опитен е и добре се разбира. И то се видя и на терена, въпреки че 7 месеца е навънка, тая не му е първа такава травма и трябва да се... Даже аз не бях доста
Не бях сигурен дали да го пускам, дали да рискуваме още, но той сам ми заяви желание и видяхте, че внася едно голямо спокойствие на другите момчета. Гледайте. Тази безспорно добра новина с завръщането на Борислав Цонев поражда и логичния въпрос. Ради Цонев, докъде е възстановяването и кога може да бъде? Не ми, Ради Цонев в предстоящите матчове ще го видите. Надявам се така за следващите матчове да добият леко по леко игрово време, да могат евентуално подготовката вече да си започнат на 100% с отбора.